Здравейте, аз съм Андриан и сега ще ви покажа как да си настроите Bandicam. Значи, първо, тук на общи, в общи, значи тук пише опция. Тук къде да ви записва в видеята, които снимате. Значи, тук цъкате, за да си изберете папка. На мен тук съм си създал една нова папка и в нея си заснемам видеята, да. Така. Тук Bandicam, прозорец винаги върха за ето това. Имате предвид, ето за това. Това може да си го местите просто. Да. Тук стартира Bandicam, това не знам какво е. Стартира Bandicam с Windows. Това е когато си пуснете компютъра да ви тръгне Bandicam веднага. Тук автоматично стартира на запис. Ето. Тук стартира и пълноекранен запис при старт на Bandicam. Това трябва да ви е отметнато, защото трябва целият екран да ви снима. Да. Ето тук. Запис. Аз съм го направил 2 часа и 20 минути, защото няма снимам повече. Ето така. Ето. Окей. Готово. Окей. И. Да. Това трябва да махнете. Защото аз не искам да ми спомня. Да. Ето на видео. Значи на видео е много е лесно на видео. Значи тук е с какво копче записвате. F12 ми е на мен. Тук пауза с F8. Покажи курсора, това е мишката. Добави ефекти при клик, като ако искате, ето. Ако искате, ето ефекти, добави цвят при ляво кликване. Ето аз мога да си добавя и така. Тук веб камерата, ако имате камера, аз имам, но не съм. Скоро време ще имам. Тук за звука. Така. Наслояване, да. Изображение, скриншотове. Ето, много лесно. F11. И ще ви скриншотне. Да, чакайте, извинете, защото те го е на Vice City, на която ще снимам скоро. Така. Ето, това е за... Тук да ви е на GPG високо качество. На изход тук ви записва видеята. Ето. За тук дали ви е регистрирано. Това не го гледайте. Да. Тук на... Ако промените режима на запис, ще бъде спрян. Ако записвате това, не го цъкайте. Не. Не го цъкайте, защото просто ще ви спре запис. Така. Да знаете. Много да е по-добре да е на целия екран, защото тук само на игри моите можете да записвате и е гадно. Така. Да, това ще бъде от този клип. Ето тук образа, видеото. Това ще бъде от този клип. Надявам съм да съм ви помогнал с нещо. И да, това е за този клип. Абонирайте се, оценявайте клиповете, давайте лайкове и пишете коментари. Чао!